Хора добри, искаме да кажем и нашите бащи, когато додеха, нашите дядови, когато додоха от Търнова, горо Търнова, от Българията, а че има гнение и голямо от турците, а че преминаха чрез Дуная, по мост в Антони, си прикара макар животното, което имаха. Овцете там, добите, което имаха. И дода тук на таз Басарабия пуста земя беше. Тогава имаше и дикари, и вълци, и диви кокошки, и кози, и всичко едно. Зая са нашите българи, че направят добрини, изораха, изкопаха, а че прекрасно направя, а че зея ляпо тъс земя, а че я приславя, Басарабия славна. Трудно мога да обясня чувствата, които ме вълнуват на стотици километри от родината, попаднал в един дом, където ме заобикаля всичко българско, всичко родно, в дома на Петър и Елена Стоянови от град Тараклия, Молдова. Освен кавала, освен трапезата, където присъстват всички неотменни, изконни български стия, освен българското настроение в целия този дом, освен родния език, който звучи в тази къща, като че ли всички се намираме в България, като че ли не сме в друга страна, с тези хора така добре се разбираме, така добре говорим и естествено казвате, нали сме българи? Също е. Българи сме. Българи сме в кръвта, в живота, на всеки ден. Така е. А освен кавала, Петър Стоянов умее и добре да пее. Изобщо тук в Тараклия ми прави впечатление, че вие съхранявате, може би просто у вас има този живец, който ви кара да съхранявате всичките тези традиции. Да ви призная откровено, ние сме позабравили тези неща. Как го правите? Винаги човека се свързва своя живот с песента, с изкуството и нашите българи, които са до днескашния ден тук, те също без изкуство не могат. И това, което ти са го донели преди години от своята си родина, голяма родина България, до днескашния ден ти и живеят с неговите, и го пазат в своя си живот, в своя си душа. И ти са немали такива хубави, такива работи, дето да го изменят повече, както е изменено в България. Ти са го запазили също така, както е било, като са го изнели оттам. Какво смятате, че е загубил днешния българин, който живее в България от тези неща? Искам да ви кажа и такава работа, че бях преди няколко години в един български музей, дето ми показаха стъна, където тъчат хората, плачета такива, дето ги има и днеска у нас. Показаха ни една стайка такава, манинка, дето показват старо български одър. А той одър и в много семейства го има и днеска у нас тук. В нашите български села, дето и днеска живеят така, като живели преди години. И стопанските работи в къщи си водят също така, като преди много години. Има изменения в няколко семейства. Обаче това са на много по-малко, като измененията в България.